Защо е важно жените да те уважават? Уважението е равно на привличане. Нека да обясня. Няма значение дали си във връзка или ще излезете на първа среща. Това, което ще ти кажа в това видео, е изключително важно, за да може тя изобщо да има някакви сексуални намерения към тебе. Защото мъжите, които ги уважават, получават секс, а другите не. Едните привличат повече жени и ги задържат, а другите само се чуят къде грешат. И ето няколко основни причини, които ще я накарат да загуби уважението си към теб. Първото нещо е, че ти самия не уважаваш себе си, не уважаваш времето си, не уважаваш приятелите си и семейството, не си уважаваш хобитата. Има мъже, които почват да прекарват цялото си време с приятелката си, когато си хванат такава, и забравят напълно приятелите, с които преди това им е било супер приятно или им е било супер приятно да прекарат време с тях. Много мъже забравят всичките хобита, които при това са ги направили привлекателни за жената. Още един доста често срещан начин, по който мъжите показват, че не зачитат времето си, и когато примерно си пише с някоя момиче в самото начало на вашите отношения и тя доста често примерно те синва или не ти отговаря, или ти отговаря с по една дума, и ти продължаваш да и пишеш, и продължаваш да се мъчиш да я ангажираш, да я забавляваш и да движиш разговора. В нашия Дискорд постоянно обяснявам, че когато си сниш времето и някой момиче не ти дава вниманието, на което си свикнал, е нормално и ти да я синиш и да продължиш да си правиш нещо друго този ден. И следващия път, когато тя примерно ти сини или ти отговаря тъпо, ти няма да се ангажираш в този чат и ще вършиш нещо друго, защото имаш някакви други задачи, които трябва да свършиш. Други често срещани примери, както много от вас сигурно са чували и са виждали техни приятели, когато кой е в супер добра форма и тренира супер много, има добро тяло, грижи се за здравето си, когато се хване приятелка, той се отпуска, спира да ходи на фитнес толкова често и по този начин тя почва да губи уважение към него, защото той не държи на това, което е като човек. Второто нещо, което може да накара да загуби уважението си към тебе, и когато ти не предприемаш действие или не излизаш от зоната си на комфорт. Това може да се случи, когато ти не можеш да предприемеш следващата стъпка в вашите отношения, примерно когато стане време за излизане ти да я поканиш на среща, или когато стане време да я целуниш, ти да не я целуниш, или когато стане време да я поканиш у вас, ти да не можеш да я поканиш у вас. Това е нещо, което наистина може да спре прогреса на отношенията ви. Доста често така момчетата се озовават в така наречената приятелска зона. И защо всъщност е приятелската зона? Защото момичето няма достатъчно уважение към тебе, което да води към сексуално привличане. Също така не можеш да предприемеш някакъв риск, който риск, разбира се, може да има негативен резултат. Но това няма никакво значение. Самата ти способност ти да поемеш риск е достатъчно мъжко качество, което жените харесват. Също към тази точка с непредприемане на действия може да се причисли това, че не ходиш да тренираш, не буташ живота си, кариерата си и не искаш да се развиваш. Когато ти минаваш различните нива в живота и лека по лека ставаш все по-добър всеки един ден. И това за нея, разбира се, означава, че в бъдеще, ако тя реши да е с тебе, ти може да дадеш тази сигурност и винаги ще се мъчиш семейството да се намира на по-добро място. Третото нещо, което може да накара да загуби уважението си към тебе, е когато ти оставя всички важни решения на нея. В живота на хората много често има моменти, в които трябва да се вземат важни решения, а важните решения се равняват на отговорност. Когато тип те е страх да поемеш тази отговорност, защото живота ви след това решение то ще тръгне в някаква посока. Може да означава, че ти не си готов за живота като цяло. В тези моменти, когато трябва да вземем важно решение, примерно жената е подвластна на емоции, е объркана, ти трябва по мъжки начин да избереш някаква посока, да си сигурен, че каквото и да става, нещата ще се оправят. Това е една много хубава, силна мъжка нагласа, която всеки може да има. Защото нещо, което като мъж ти във всеки един момент можеш да направиш, е да бачкаш здраво и да се стремиш това семейство да има най-добрия живот. И в тези моменти, когато ти си готов да вземеш трудните решения и насочиш вашия кораб в дадена посока, жената ще те уважава много повече, защото знае, че когато тя не знае какво да прави, ти знаеш, макар че в този момент ти да не знаеш какво трябва да правите, е хубаво да действаш си, но знаеш. Четвъртото нещо, което може да накара да загуби уважението си към тебе, е когато ти не си казваш мнението и не си казваш предпочитанията. Всеки човек
има своето мнение по някакви въпроси, има някакви предпочитания. Както тя трябва да си казва мнението, също така и ти трябва да го казваш. Не трябва ти да загубиш себе си, да нямаш мнение по никакви въпроси, да се образява само с това, което тя каже. Това в много случаи се изразява като, примерно, разбрал се с някой момиче за среща и тя ти отмени среща в последния момент. Или отиваш на среща с някой момиче и тя през цялото време цъка на телефона. И ти с някакъв фол, ние издахме на среща, сега няма да я правя забележка, защото толкова време ми отне. Или кога ще дойде следващото момиче, с което ще изляза, всички ме режат и затова няма да я направя забележка. И там всъщност идва проблема, защото това са някакви ситуации, в които общо прието, примерно, когато си на първа среща с някой, да не си през цялото време на телефона си, да обърнеш внимание на човека, с който си излязал, реално сте навънка за един час или за час и половина или два. Ако си хванеш телефона, показваш неуважение и по този начин, ако ти си окей с това неуважение, което тя ти показва, защо да се промени отношението? Ти си свикнал да не получаваш уважение и тя ще продължи да не ти го дава и по този начин няма да е сексуално привлечена към тебе. Също и ако тя реши да промени плановете в последния момент, е хубаво да й кажеш, аз не съм свикнал с това. Мисля, че трябва да се уведомяваме по-рано, защото на всеки времето е ценно. И аз уважавам времето си и през това време прямо мога да свърша нещо друго. Когато ти си кажеш предпочитанията, тя много повече ще започне сама да уважава времето ти и по този начин ще уважава тебе повече като мъж. Това бяха четирите важни причини, среди които тя може да загуби уважението си към тебе. Също така има още много неща, които могат да накарат да загуби уважение и да няма сексуално привличане към вас. Тези неща всичките ние ги обсъждаме в нашия Дискорд, за който може би знаете. Линка е отдолу под видеото и в момента сме повече от 50 човека и се разрастваме всеки един ден и обсъждаме много подобни теми, които мисля, че ще са полезни на всеки. Така че влизайте в Дискорда и бъдете десятки.